Всички тук сме се събрали, за да покажем, че всеки човек носи в себе си уникален дар, който заслужава да бъде открит, споделен и аплодиран. Целта ни е да покажем силата на общността и красотата на различието. Нека този ден да бъде празник на усмивките, на взаимното вдъхновение, на надеждата, че заедно можем да изградим по-добро, по-сърдечно, по-човечно общество, в което хората с интелектуални затруднения имат своето достойно място. Тук, днес, ще виждаме усмивки, смелост, светлина и много силен човешки дух. Нека всеки от нас днес да получи своя урок. Урок да гледаме повече със сърцето си, да гледаме вътре в съдържанието на един човек, а не да съдим по опаковката. И трябва да ви кажа, че в много ситуации ние, хората, които се водим, че сме в норма и сме част от това общество, не можем да бъдем толкова сърдечни, истински, отворени един към друг, както видях, че го могат тези хора. Когато те общуват един с друг, светът е по-светъл, по-отворен, в него няма страх от различността и всеки знае своето място и се чувства добре. Никой на никого не пречи. Никой не иска да бъде на мястото на някой друг, а напротив, от своето място те ни показват, че всъщност могат да правят света по-добър, да подават ръка един с друг, дори и когато не могат да комуникират на вербално ниво. Те комуникират със сърцето си. Здравейте! Днес се намирате на фестивала на способностите, организиран от Българската асоциация за лица с интелектуални затруднения. За четвърта поредна година нашия фестивал се радва на голям успех. Нещо, което е важно хората да разберат, е, че различията не са толкова голям проблем, те могат да бъдат ценност. И ако имаме очи и сърце, за да го видим, да го забележим, тогава бихме живяли доста по-добре, по-отворени към другите. Хората с интелектуални затруднения би трябвало да бъдат доста по-добре приети и когато видиш, че те наистина имат умения, възможности и способности, най-вероятно те ще бъдат равнопоставена част в нашето общество. Здравейте, мили приятели! Добре дошли в Бургас! От името на кмета на община Бургас, господин Димитър Николов, за мен е не просто чест, не само привилегия, истинско щастие да ви приветствам тук. Благодаря на Балеш, че избраха Бургас за четвъртия дом на фестивала на възможностите. Може би в думите до сега чух една дума, която не ми харесва твърде често и тя е затруднения. Защото тук пред себе си аз не виждам затруднения. Виждам таланти, виждам огромни сърца, виждам обич, съпричастност, топлина, приятелство. Вие сте нашите специални приятели. Вие можете много повече, отколкото могат някои други хора. И това ви прави специални. Някой е добър в едно, друг в друго. Но когато открием таланта, когато подадем ръка, тогава започват да се случват истинските вълшебства.
Здравейте, мили хора! Аз съм Александра Танева, председател на Сдружение Свети Иван Рилски и подкрепям каузата на Балис, Българска асоциация за лица с интелектуални затруднения. През целия ден всички си доказахме, че могат да рисуват, могат да пеят, слушат точно колкото нас музика, могат да танцуват, правят толкова много и разнообразни неща. И призовавам всички млади хора и ми се иска да кажа от името на всички млади хора, но за жалост все още не мога, да последват тази кауза, да бъдат съпричастни, да бъдат с отворени сърца, защото истината е, че там няма лошо. Там е само едно голямо сърце и единственото нещо, което ни дели от тях, може би понякога е чисто физически и визуално, но в сърцата си ние сме абсолютно едни и същи. Благодарим на всички граждани, благодарим на всички, които са част от Балис, благодарим на община Бургас за оказаното съдействие и за активното участие в създаването на този фестивал. Призовавам ви, мили хора, да бъдете част от нас, да споделяте всеки един момент с нас, да може да продължаваме да сбъдваме мечти и да се събираме заедно. Здравейте на всички! Ние тук сме се събрали младежи с различни възможности и затруднения, за да покажем, че въпреки всичко, ние можем всичко, което и вие. Ние сме толкова, колкото издавите, дори повече от тях. Затова е този празник, за да покаже, че ние не сме по-различни от вас. Ние можем всичко, което и вас, което и вие, и дори повече. И днес, през тези 3 дни, ви го показваме. Заслугата за това да се случи днес това хубаво и празнично събитие е на всички хора, които членуват в Балис. И без техните усилия, старание и желание да покажат своите възможности, нямаше да бъде толкова хубаво, колкото беше днес. Искам да благодаря на всички организации, членове на Балис, които се включиха в събитието днес и желанието им да покажат своите възможности, както и на всички, които бяха наши гости и имаха възможността заедно с тях да изработят много неща, много красиви неща. Надявам се всеки от вас да е запазил един добър спомен от днешния ден и искам да ви пожелая, нека вашия ентусиазъм да ни спира и вашето желание да се доказвате и да показвате не само своите умения, а и вашите добри сърца, както и желанието да бъдете винаги равнопоставени с всички останали.